Суперпозиции 2 съвсем така естествено, освен заглавието, взима и подхода към изложбите от първата серия, която се случи в Института за съвременно изкуство, Суперпозиции. Да, ние се шегуваме, че освен всичко друго успяхме да суперкурираме цялата годишна програма, което всъщност беше и идеята на цялата концепция, да заплетем една мрежа от идеи, които да работят заедно и да видим дали работят заедно. Първата част от въобще планирането на процеса беше набелязването на двойки куратори и артисти. Това беше много важно за нас, защото ние знаехме, че ще има съпротивление и от двете страни. Във всички изложби всъщност, които направихме, двойките куратори и артисти до сега не са работили заедно. Някои от учителите дори не се познаваха. Това беше първото и най-важно нещо, да подготвим хората, които каним да участват, за нещо малко по-различно. Едно метакуриране на взаимовръзката между куратор и художник, нещо, което по принцип трудно се случва. Налагаше, например, да сменяме куратор, защото още в началото, когато правихме проучване, получихме много откази. Хората се притесняваха, че не са в контрол на всичко, което се случва, но като цяло наистина резултатът беше много изненадващ и за нас, като положително отношение на двете страни. Изложбите бяха изключително разнородни. Тук присъстваше както живопис, така и инсталационна намеса. Например, на Лидия Делич, първата изложба, с която стартирахме, курирана от Мартина Йорданова, беше една по-класическа живописна изложба. Нейните работи след това отидаха и на Венецианското биенале, където тя беше част от артистите, които представяха Черна гора. Изложбите бяха разнопосочни като материал, като търсения, като концепции. Имаше както и институционална критика, например в изложбата на Ориол Виланова, курирана от Десислава Димова, която се състоеше от едни празни витрини. Когато влезеш в галерията, виждаш просто едни празни витрини и съответно като един нормален посетител започваш да търсиш обектите в тях, но всъщност се оказва, че обектите са самите празни витрини, които събрахме от големи музеи в София. И всъщност цялостното разнообразие от концепции, от художествени намеси. Смятам, че беше полезно и целта ни до някаква степен беше постигната, защото успяхме да видим и различни хора като публика в института. Според мен много успешно беше работата на Влад Нанка с Стефка Цанева в тази изложба. Влад Нанка разказа и показа на посетителите един нов подход към създаването на нов свят, на нова планета, изцяло доминирана и ръководена от жени. Беше изключително материална изложба. Също така успяхме да продуцираме една голяма част от работите в България, което за нас също беше така успех. Работата също така между София Гранчарова и Фират Рапого премина доста добре. Те двамата си паснаха още от първия разговор. Се оказа, че имат един любим автор, около този автор се разви тяхната изложба, която така съвсем естествено беше свързана с разходката на художника в града, с така нареченото фланьорство. И пък тази изложба отразяваше именно това, как художник възприема средата около себе си, дори когато не е физически художник, а когато просто се разхожда, когато е себе си, когато не прави нищо, да го наречем. Работата с Невена Екимова и Киара Катруция, всъщност тази двойка артист-куратор беше първата двойка, която поканихме. И всъщност те бяха едни от най-привилегированите, защото имаха най-много време да се сработят и да направят тази изложба. Именно тогава Невена ни помоли да преместим нейната изложба възможно най-назад през годината, за да може тя да изпълни своята работа, защото най-вероятно знаете, работата на Невена е много ръкотворна, изисква физически време и усилия, за да бъде изпълнена. За първи път имаме такава изложба в института с толкова много текстил и толкова много, да кажем, фестивност и настроение.
Това, което можем да видим и сега около мен, това е процеса на работата на изграждането на изложбата Ларс Нордби и Снежана Кръстева. Това е най-нетипичната двойка от нашия матчмейкинг. Всъщност Ларс Нордби е норвежки художник, който живее и работи в село Вишовград, Велико Търново, и Снежана Кръстева, която доскоро беше главен куратор на музея Гараж в Москва. Така че имаме гост, артист, който пък живее в България, и българска кураторка, която живее извън България. The parallax stems from almost like a short circuit point of view. You can't really see two sides of one coin at the same time. So it's kind of like a contradictory paradox, you could say. You would see we are splitting the gallery in half, and it's an insect killing machine, you could say. I'm playing a lot with the notion of tolling and to lure, and to the notion of attraction, but it shouldn't be touched because it is actually dangerous. The idea behind this exhibition stems from the collaboration with the curator Snezhana Krasteva. She picked 3 previous exhibitions of mine, and we decided to combine them into a new artwork, which is this one. And the concept of the exhibition is continuation of my artistic practice, where I explore thematically humans' obsession of identity, belonging, and ideological affiliation, and a continuation of my artistic practice in terms of use of theatricality and theater aesthetics, implementing in that way. I usually don't collaborate in this way, so it was challenging in that way, but I was also quite lucky working with Snezhana. We had quite an immediate consensus about the way we should work together. This is also the first time I will see it also, and this is quite close to how I work. I usually don't see the artworks until it's getting installed, so I am quite curious to see how it will turn out. При всички положения това сътрудничество беше обогатяващо, както за чуждестранните участници, така и за българските. И смея да твърдя, че връзките, които създадохме, бяха ползотворни и може би ще продължат и в бъдеще като някакъв вид сътрудничество. Сцената на българското съвременно изкуство се разширява, не само заради нашата програма, разбира се. Това е свързано с финансирането, което идва от държавата, което е страхотно, и смятам, че това трябва да продължи. Свързано е с появата на частни спонсори, каквито ние имаме щастието да подкрепят нашата програма също така. Свързано е с това, че и много млади хора взимат нещата в свои ръце, появяват се нови пространства и въобще сцената се движи, според мен, в правилната посока. Well, my point of view on the contemporary art scene in Bulgaria is quite positive. More and more happening, it seems like. More artist-run galleries are popping up here and there. And yeah, I'm happy about it, at least personally.